Здравейте, аз съм Кари, а вие гледате или слушате видеоподкастът Кари's Calling. Днешният епизод е много специален, тъй като е посветен на добър наш приятел, мой и на други хора, който за жалост изгубихме преди седмици. Крис ни напусна, но само физически, защото силно вярвам, че е с нас и ще бъде в нас от тук насетне до края, който и да е той. И тъй като той безкрайно много се радваше и уважаваше и гледаше към днешният ми събеседник, аз имам честа и удоволствието да говоря с него, с Жлъч, в памет на Крис. И така ще си говорим за любовта, за живота и смъртта. И този подкаст епизод няма за цел по никакъв начин да бъде негативен или тъжен или трагичен. Напротив, този епизод има за цел да празнува живота. Така както Крис го правеше, той го правеше прекрасно. И така, много ти благодаря, Жлъч, че си тук. За мен е безкрайно удоволствие. И може би, всъщност, Жлъч ли да ти казвам, или Матио, тъй като ние доскоро не се познавахме с теб. И аз се чудих как да ти напиша имейла. Матио ли, привет Матио или привет Жлъч. И бях като... Много е смешно с това име, да. Не знам. Това име само проблем е създал. Приятелите ми викат Мати. Добрите ми приятели ми викат матка или педерас. Вече това са Жлъч и са Жлъчка. Основно е хора, с които работя в музикалните среди и под това имам предвид включително и феновете и хората, които слушат тест. Ей, Жлъчка! Яко. И съответно и ликата много ме базика за това. Ей, Жлъче! А откъде дойде Жлъч? Защо точно той е псевдоним си избра? Много пъти са ме питали, човек. Всеки път се шегувам с това. Всеки път се шегувам с това, защото наистина го измислих на... Измислихме го на ебавка с един приятел. Също тогава си измислихме просто такива псевдоними, които звучат гръмко. Моя беше разкрития звителната Жлъчка. Целта беше да се ходи на такива фристайл батали. Така. И да объркаш... водещия, който обявява, нали, примерно MC Гошко срещу разкрития звителната Жлъчка, не мога да си представиш. И ние естествено се хихикаме там, защото колкото ни пукаше тогава за фристайл батъл и горе до толкова и сега. На колко години си бил? На 20, примерно. Нещо тогава подобно. Ли започна да се занимаваш с рап музика? О, не, много преди това. Много преди това. Също даже... Даже това с Жлъч дали не беше и преди това още. Някъде, може би 2008-2009, при мен е лесно, аз съм 90-ти набор, съответно 2008 съм станал в края на 18. И нямам никакъв спомен кога го измислих реално. Но с рап музика се занимавам преди това много. Това е твоето нещо изцяло? Ами... Защото аз знам, че го правиш реално като хоби, то не ти е професия. Писането на рими беше моето нещо изцяло и това да ги казваш по този начин стана моето нещо като бях дете. Но това, което хората наричат занимаване с рап музика, за мен е когато наистина инвестираш себе си, инвестираш усилия, инвестираш пари, това да записваш неща и да ги издаваш, това вече е занимаване с рап музика. И това се случи, реално се случи доста късно. Да. Реално се случи доста късно при мен. Аз много време страдах от някакъв страх от несъвършенство, което е много смешно за тинейджър. Нали, обикновено тинейджерите просто правят неща и ги забравят много бързо при това. Аз бях такъв, не, сега ще събера пари тук. И трябва да съм много подготвен за нещо. Да, трябва да съм много подготвен. Първият ми албум ще е най-добрия албум ever. Което между другото стана. Първият ми албум е най-добрия ever, но аз го направих, когато бях на 25 вече. Има нещо в смисъл при артистите, музикалните артисти, така да го кажем. Когато изкарат първи брутален албум, винаги след това има нещо като, да знам, някаква дупка и дори вече не помня какво бях слушала или чела някъде, точно за това как това е някакво, примерно ти не се занимаваш, но пишеш рими от... кажем 15 годишен и изкарваш този албум на 25. Тоест това са 10 години, в които ти си събирал рими. Точно така. И правиш мисля невероятен албум. Да, толкова много преживяване. И хората очакват от теб следващия такъв голям албум, обаче ти няма как, смисъл, ти първо, че си изразходил психологически, емоционално, за да го направиш и то е плод на много дълго време. И винаги има някакъв като не спад, но да кажем очаквания големи, а пък в смисъл самите хора реално не могат толкова бързо да създадат нещо толкова добро или да го топнат. Да, да.
The Sophomore Album Problem, в смисъл това е много... между другото, нали, първия ми албум, той е албум, който е се води жлъч гена, в смисъл аз и гената му направихме, да. 50-50 на всичките рими, идеи, заглавия на песни са мои, всичката музика, обработка, аранжименти са, нали, негово дело. Абсолютно е така сплит по средата. Във всичките ти текстове някак си говори за нещата такива каквито са. Може би за това, това кара хората много да се асоциират с тях. Мисля, не знам дали знаеш най-вероятно. Знаеш, но много хора те харесват за това, че си искрен. И може би наистина, в крайна сметка, това продава истината, искреността. Мислиш ли, че... генерално ние хората вече в днешно време сме изнежени, че не обичаме тая среща с реалността, че обичаме да филтрираме нещата и да избутваме негативните според нас неща някъде в ъгъла и да гледаме с розови очила на света. Със сигурност го има. Това не знам дали мога да ни нарека изнежени, но определено сме ескаписти. Много страшни. В смисъл, всеки иска да съгради някаква действителност около себе си, за да се измъкне от всичко останало. И реално вече имаш много инструменти, с които да го направиш, така че става все по-лесно. Хората полудяват, човек. В смисъл, полудяват. Има хора, дето просто като ти си излезеш от балона и видиш техния как изглежда, такъв... Бате, тия съществуват. Да. И още по-лошото е, че се замислиш, те ако ме видят мен и те ще са така. Аз съществувам. Какви са тия хора изобщо? Това е много, много чест въпрос, който аз си задавам. Просто гледайки някакви хора, които са тотално извън малката общност, в която се оказва малка, в която аз съм свикнал да съществувам. И определено хората не ги кефи да са в това клише за рап музиката, която ти казва каква е суровата реалност. Това никога не е било... реално така, смисъл, тя ти показва реалността от гледната точка на едни хора, които са живели в сурова реалност. Едновременно с това тая реалност е имала и не суровите части. Тя има много щастливи, лигави, напудрени, момент, розови моменти, нали, още от ден първи. Да. Нищо не е едноизмерно. И така, затова гледам в моите неща да не са също едноизмерни работи. Смисъл, аз много често го правя това за себе си с действителността. Мисля, аз трябва да си припомням, че някакви неща са еди си как си, защото тук е бати супата и аз не искам да... не искам да губя, да, не искам да губя нещо, да. Еми, представи си така, сено, нали, човек сяда от време на време да помисли за себе си, ако цени себе си, сядаш и мислиш, добре, де, сега тук имам еди си какви си проблеми, еди си какви си неща виждаме по определен начин. Опитваш се да изградиш за себе си, понякога си поемеш въздух да изградиш за себе си някаква идея какво точно, примерно е сега, примерно с коронавируса, и човек сяда, информира се и формира някакви възгледи, с които да се движи напред. Трябва да отделяш време да правиш тия неща. И аз това го правя чрез музика. Винаги съм го правил чрез музика. Съответно, следващия момент, тази песен, която съм записал с възгледа ми хикс или игрък за нещо, това е като напомняне, за да не забравям. И е напомняне, защото... и за другите. Виж, че трябва... Очевидно, да. Очевидно, други хора го ползват също като може би някаква полезна информация. Това е много готино на рап музиката, че тя наистина е като... Educational е. Еми... стих си е чудици, да, извинявам се, аз малко трябва да се контролирам. Не, educational е, в смисъл. Да. Наистина има нещо, наистина може да има нещо такова. Ето аз днеска съм облечен като даскал, нямам никакви проблеми с това да съм educational. Следващия момент нямам никакви проблеми с това да направя песен, в която припава е хей, путка, вашите знаят ли, смисъл, нещо, което няма никакъв смисъл, човек. И трябва да правиш, каквото те кефи в този момент. И то мога да е обвързано с всичко, което те заобикаля, хубаво е да е вдъхновено от него, просто за да си сваряваш часовника, но не е задължително. Аз даже много харесвам артисти, които тотално игнорират действителността, които тотално игнорират света, в който живеем. Те са всъщност, те са може би най-ценните, те са изобретателите на нови светове. И ги има и в рап музиката, нали, която иначе ти показва сериозната реалност. Ти какво? Слушаш само рап музика, какво слушаш? О, слушам всичко.
което е смешно да го кажеш, 2022 година. Това едно време се баха с хората, които казват, че слушат тихо. Не, готов съм да чуя всякаква музика. Реално това, което слушам, слушам. Да, минава през рап, фънк, джаз, сол, прогресив рок, зверски много слушам, фюжън, електронна музика, много неща с човек. Класически рок също, макар че прогресив рок е наистина моето нещо. Там е, там е за такива смахнати, дет носят такива пуловери. А слушаш ли се? Пускаш ли си и жлъч в колата? Не, не. Не си пускам жлъч в колата. От време на време си пускам и жлъч, и, и сока от крю. Просто за да, за да си припомням пак какво сте правили? Разни неща, да, какво сме правили. Особено е сега с Илията и с Евгений смятаме да направим нов албум тримата. Много ни се иска някакси да продължава идеите на предишния, който направихме като, като група от трима души, който се каже Прилив. Много беше секси. Много стана хубав той. Много ни харесва. И сега... и сега сядаме и го мислим... Я съм такъв... Абе... Чай сега, нали, не трябва... Това, което със сигурност не трябва да се случи, е да правим много подобни на, това, на предишните. Да. И съответно сега се върна, ще слушам него, ще слушам нещата преди и след него. Мисля, е даже такъв, малко ще ги анализирам, даже малко критично смятам да се отнеса към тях. Също не малко, доста критично. Смисъл, даже, даже ако мога да ги разфасовам тия албуми на парчета, които сме правили в Едиси, кой там периода 2017-2018, сега ще е супер 4 години по-късно. Кога минаха 4 години първо? Ще трябва да бъдат съсечени на парчета и, и оттам вече да се тръгва, да се прави нещо, което е тотално различно и което е, което е наистина някакво следващо стъпало. Да, защото иначе, защото иначе ще е такова, аха, те ще направят са същия звук, ама малко по-различен, ще вкарат същите теми, ама малко по-различни и в крайна сметка римуването, нали, си е тяхното, може би ще е малко по-различно този път и, и човек, това не е яко, смисъл, това не е достатъчно. Първо, че това не е смела крачка напред, а ние, нали, се опитваме като колектив това да правим. Да. Смели крачки напред, иначе аз мога да седа и аз просто да правя ни същи парчета с 808-ци по цял ден и да пускам по 40 микстейпа на година. Нямам никакъв проблем. Стана като Gucci Mane тук целия. В едно твое интервю бях чела и ти каза, че аз много си харесваш нещата. В смисъл... Защото много често хората на изкуството са супер критични към себе си. Аз задам ти готов въпрос от позиция на това, че съм човек, който мега много се критикува. Аз мисля, може би другата крайност, никога не ми харесва. Не искам, не, не искам да съм някакъв самонадеен Льохман. Истината е, че много ми харесват, когато, когато ги правя, когато са направени. Ето сега, примерно, няма да забравя, като написахме, като записахме всъщност. А последното парче от албума на Григовър се казва Изход. Аз не трябваше да съм в този албум изобщо. Мисля, ние с него така и не седнахме. По абсолютно естествен начин трябваше да се случи някаква песен. Ние не го постигнахме това и той щеше да си затвори албума и да си го издаде и да няма никакви жлъчове вътре. Нали? Което иначе е абсолютно най-очакваното нещо. Нали? Да. И в последния момент, нали, той пише, тази последна песен беше направил... Нали, който е слушал Изход, знае, че това е един от най-яките куплети, които Илия някога е писал. Просто е страхотно. Аз рева вътрешно, нали, защото съм твърде тестостеронен, за да рева вече. Шегувам се, не съм. Много ми се реве, просто е страхотно, толкова е красиво. И той беше такъв, брат, разбери ме как да продължа това, как да напиша втори куплет за тази песен. Аз такъв, да, разбирам това. Какво направиш? Това, което му каза. И както казах това нещо, бях такъв, а ние сме в студиото и вече сме доста пияни също. И такъв, брат, слушай ме сега, какво ще направим? Аз имам идея. Просто ще седне и ще почна да пиша една приспивна песен за дъщеря ми и ще пробваме върху бита. Върху твой втори куплет, ако нямаш нищо против. И той беше такъв, да, айде, копеле, правиме го! Естествено, гената го нямаше в студиото в този момент и ние с Силията се опитваме там с нашите изключително смотани познания за техниката, нали, които не са познанията на Евгений, да запишеме този мой куплет, а и неговия също, да. Защото той тогава беше, той си го беше написал и такъв ми го рапира и вика, брат, какво правя сега?
Та да, аз тогава го написах, аз го написах много пиян и много щастлив. И много е това, това усещане е нещо, заради което се прави музика. След това го слушахме 100 пъти това нещо, разбираш? Ние дори го записахме като хората, но след това го слушахме много пъти. Също беше с Яки хора, добри времена. Правиш го и го слушаш 200 милиона пъти, се бати удоволствието. Имахме един приятел с нас, Мони Баретата. Поздрави, брат, красно село за винаги, не плащаме. Южна София би ебе. И Монката беше с нас в студиото и тотално полудя. В смисъл, той беше така, как братле, бати, каква е тази песен? И в момента, в който някой от, нали, четиримата присъстващи в студиото е забравил да каже пусния пак, просто някой се сеща. Смисъл, пусния пак. Последствие не си харесваш толкова много нещата. Нали, тогава е много яко. Като ги направиш, като е още приясната, да. След това има работа просто. След това има работа, за да го направиш. За да го направиш достойно да остане. И ние между другото и не се справяме според мен толкова добре с тази работа. Случвало се някакви неща да излизат ръшнати, недовършени, недообработени. И ние малко сме такива панкари, не ни пука и продължаваме напред, но... Но сега за следващия албум няма да така. Сега следващия албум ще трябва да бъде много изпипан, да. Защото вече наистина там имаме просто така амбиция, не искаме да е... Ще искам много палати. Потрушено. Със сигурност ще го чуя. И аз вече слушам жлъч. Аз това ти казах в началото, преди да започнем епизода. Преди доста време ми гостува Емил Джасим, yeah, който тогава ми каза за теб. И каза... И аз не знам кой е жлъч. Не знам за какво ми говориш. Сега вече ще го слушам, добре. И но рязка, искам да направя един рязък завой в темата. Ти преди малко каза нещо, което е свързано с следващия ми въпрос. Мачо съм, не трябва да плача. И следващия ми въпрос е по-скоро свързан с това, че някакси от мъжете крайно не се очаква да показват някакви емоции, които се водят за слабост. Да плачат, да са някакси нестабилни емоционално. Mm-hmm. И когато, защото вече много актуално да се говори за ментално здраве, винаги някакси жените са, са хората в тази роля, за която най-вече се говори. Да. Имам предвид, че за мъжко психично здраве, забелязва ли си, че това не е... Сякаш не се говори. Много ми се щеше да засегне тази тема. В България, защото се говори за ментално здраве. В България ние сме хайдути всички. Според мен това, което хората не разбират е, че... Значи първо, един мъж да може да показва чувства и да може да споделя какво му се случва на емоционално ниво и да може да го обработва и да изразява тия неща, е тъкмо обратното на слабост. Изисква се много сила. Изисква се много сила и се изисква ти да може да играеш вече тия... Значи тая роля, в която ти си Клинт Иствуд и на никога не ревеш, защото си страшен мъжага. И ти го правиш... Тая роля е възникнала, защото ти го правиш от чувство за дълг. Ти трябва да си опора за останалите. Точно така, това е твоята роля, социална. Да, ти не може... А сега вече е такова, дето ти, за да бъдеш опора на останалите, в смисъл толкова много неща не се случва, че ти, за да бъдеш опора на останалите, ти не може да си бомба с закъснител. Ти трябва хем да си силен, и това даже не съм много сигурен, че даже те само за мъжете, разбираш. Но да кажем, ти трябва да си силен мъж, ти трябва да си наясно със себе си, т.е. ти да имаш достатъчно такова добро ниво на себепознание и да си чувствителен, за да можеш да си емпатичен. Да, да си емпатичен и да мога да изразяваш нещата, които ти се случват, и да си опора. Как се... Стават малко повече задачки, да. И затова мисля, че трябва да се говори за това нещо, но не мисля, че в България още времето. В смисъл, тук имаме някакви първо такива, за жал ще го нарека, бейсик неща да борим. Като например е сега, случиха се ужасни неща. Просто намираха едни жени в куфари, защото някой там е бил ревнив и така. В смисъл, това е слабост. Това е слабост ако има пример за слабост, това е върха на слабостта. Ти да си такъв червей,
че тази емоция да доведе до, до това ти да, да, да унищожиш живот и да го натъпчеш в куфър. Това е върха на слабостта. Това няма нищо силно в това, няма нищо мъжко в това, няма нищо, буквално е бати дупката. Това е абсолютното дъно. И, и следващия момент, нали, се случват логично протести, защото имаше серия от такива случки с жени жертви на домашно насилие и случват някакви протести. Изведнъж Бога ми има контра. И тия протести, естествено, сега тяхната цел за някой може да не е ясна. Може би трябва да отидеш, да се запознаеш, може би трябва да станеш част. Но Бога ми, защо имаше контрапротести? Имаше хора, които имаше мъже в кавички, които казва: ама той има насилие над мъже. Има домашно насилие на мъже. Брат, никой не казва, че няма, но ти улъв ли си? Това е. Мисло, не знам дали. Да, е, това е буквално за редкия неща, много, много ще се забави разговора за, за самите мъже. Защото ние тук още сме на. Ние още сме на етапа. Ама чакай малко. Има и над мъже насилие. Братка, какво последните седмици ти какво четеш новини за мъже, натъпкани в куфар или? Аз не знам дали знаеш, но на тия контрапротести реално имаше мъже, които посегнах. Имаш мисля, че един мъж, който беше посегнал и бутнал, дръпнал жена от този протест, който, мисля, от контрапротестиращите, които твърдяха, че няма насилие на жени, той беше ударил жена. Смисъл, толкова... Ето, виждаш, ето, затова казвам basic неща. Вероятно, тия хора не знаят какво е насилие. В смисъл, за тях да се съперничката изневяра бата някой друг да бие жена, и тия всичките тропи тук, които на някакви хора са им смешни, тия работи, те нямат някакви понятия елементарно за граници. Мисля, просто да отидеш, бате, да избиеш на някаква мацка зъбите, се като в праисторията. Аз харесвам някоя, отивам, бате, една бухалка в главата, дърпам към пещерата. Явно сме на пещерно ниво в някакъв момент. Затова много, много ще закъснеят тия неща тук, но пък има, според мен има желание да се говори. И според мен има желание от страна на мъже, които наистина са мъже, да разпространяват това нещо. И да говорят с приятелите си. Защото за мен това е много важна тема, защото аз реално съм имал изключително неприятни опит мой приятел да си отиде, защото просто не е говорено, защото просто е закъсняло там нещото. Защото той е бил в ментален проблем, който е изключително дълбок, изключително тежък, изключително добре прикриван. И вече в момента, в който почнаха да се взимат мерки, беше твърде късно. Така че трябва да разберат хората, че времето тече и нещата не могат да са като в 19 век. Не мога ти просто да засучиш мустака и да си мълчиш, и да се помпаш, и да си мислиш, че всичко ще е наред, защото виждаш просто как около тебе някакви същите просто се насират от елементарни неща. Задачите стават малко повече, ти трябва да се движиш с времето, трябва тия задачи да станат твоите задачи и ти трябва да ги изпълняваш. Как го правиш за себе? Смисъл, как се грижиш за това да си окей, психически, доколкото нали, ситуацията и времето го позволява? Защото преди малко каза, връщам се в началото на разговора, да седнеш, да останеш със себе си. Нали. Имам рядко някакси мъжете го правят. Mm-hmm. Да седнеш, да останеш със себе си или пък го... Не знам, какво правиш ти? Да, със сигурност е важно, то за всеки човек е важно в някакъв момент да остава със себе си. Как дори само за да формира някакви свои разбъркани мисли по някакъв въпрос. Но да, много е важно първо да говориш с приятели. Първо трябва да имаш приятели, които наистина да те обичат, които да не се ебават с тебе, когато ти имаш нещо важно за казване. Това е голям проблем. Много малко хора май могат да се похвалят с това, не знам. Мисля, така ми се струва. Аз имам приятели, които са страхотни, смисъл. Били сме заедно в ужасни неща, случвали са ни с ужасни неща и сме ги прескачали. Точно, защото се подкрепяме и защото... Говорите. Защото да, има някакъв код помежду ни, да. И този код включва, да, това ти да подкрепяш, това да говориш, да изслушваш и така нататък. Има такива неща, които наистина, смисъл, не можеш да... трябва да кажеш на свой приятел, не мога да кажеш на жена си. Така е, абсолютно. Не мога да кажеш на някакви приятелки,
нали, защото те са уж чувствителните, смисъл, мъжката подкрепа е много важна. И може би най-важното нещо, поне специално за мен, това е може би правило номер едно, специално между мен и ликата и гената, което се опитваме да спазваме, де, но просто не се правиш. Просто не се правиш. Това е най-важното правило, може би, в живота. Просто не се прави. В смисъл, в момента, в който трябва да се прикриеш за да нещо, за да изглежда еди си как си, нещо да премълчиш, за да може нещо да си сплъзнеш от някакви нежелани за тебе последствия. Просто не се прави. Просто гледай да си искрен, просто като чувстваш нещо, каквото и да е то, и смяташ, че в тебе има достатъчно така желание и да необходимост да го изразиш, просто го изразяваш, няма... Това е, ми напомня ми за съвет, който бях получила, може да се нарече няма съвет. Няма нищо страшно, е това иска да кажа, последно. Извинявай, че те прекъсна. Не, това е просто, иска да довърши изречението, няма нищо страшно, трябва просто да се говори. Та съвета, който получих, беше, абе, като не ти се усмихва, не се усмихвай, бе, в смисъл... Когато не искаш, защото нали, идеята е, че трябва да си винаги позитивен. Нали, това, за което някакси постоянно ми се набива в главата. Защо трябва да си позитивен? В смисъл, ти си това, което си, и за да мина тази емоция, за да се справиш с това, ти реално трябва да я преживееш, да я оставиш да бъде, за да мине. Иначе, когато си сложиш точно тази маска, която всичко окей, как си, добре съм. Не съм добре, не ми е готин период, зле това се чувствам. Това е вече хипи булшита, да, това е тоталното обратно, нали, на това да си... Да. Така? Е, хипи булшит. Е, ако просто сме позитивни, ей, братле, нали, йога, пилатес. Да, просто не се чувстваш добре, дупка си, тъжно ти е, плаче ти се, не ти се усмихва, ами днес просто гръмпи си, окей, да, гръмпи съм. Мисля, бъди това, което си. И някакси като много елементарни думи, като не ти се усмихва, не се усмихва. И аз бях като да, всъщност, защо да го правя, като не искам да го направя. И това, между другото, наистина е гениално, просто да не слагаш някаква маска, която дори да те отдалечава от другите хора, защото да. Реално това, така оставяш мъката или да знам всичко това, което те тревожи, само единствено за тебе, и цената може да е много висока, в крайна сметка. Много висока може да е, да. Точно така. 200% съгласен. Да. Ти имаш... Аз много обичам така да сменям теми. Ама имам си тук определени въпроси, които... И други неща много искам да те попитам. Това изглежда масивен. Страх ме е това. Огромен е. Ти четеш ли? Не, аз така съм синонимизирал само аз да го виждам. Аз не тази след вам виждам. Аз такъв, ако ме виждате, шофирам и София, просто залягайте, фърлите се страни в преспите. Пазете се. Какво мислиш за самоиронията? Ето това го няма във файла. Смисъл, това, което казах току-що, е нещо толкова хубаво да можеш да се шегуваш със себе си. Аз имам теми, които по принцип хората си мислят, че са ми болни и те ме дразнят, но много зависи кой се шегува с теб, нали? Да, да. И тук, например, темата за расизма ми е много близка. Да. И преди да дойдеш с Йордан Жечев... Той ти кажа, че живееш в Хаджи Димитър. И ти беше като ултра сирал, тя бе като... Да, какво става, както спрям. Да. Преди да дойдеш и говорих с Йордан Жечев, който е и собственика на жена, който много благодарим. Смисъл, ние сме в джаз стая Жа, едно невероятно място. Смисъл, това е просто рай. И с него си говорихме точно за това, за расизма. И как смисъл го има и как някакви хора тук се опитват да те убедят, че това не е расизъм, а че това е, как в смисъл това е глупост, глупови хора, идиотщина. Еми да, ама не е идиотщина, абсолютно расизъм си, както и да е. Обаче, когато, в смисъл, аз лично си много обичам да си пускам расистски шегички, да. Имам една много близка приятелка, която е женена за азиатец, в смисъл човек, който има азиатски корени, детенцето е полуазиатче, тя му вика корейчето. Да. Примерно. Аз с мен редовно се базика, но едно е тя да го каже, да. И да сме хахо-хихи, защото що не е, нали, що да не се шегуваме с това, съвсем различно, разбира се, някой друг. Но изобщо способността да можеш да се шегуваш със себе си, за всичко това, което е очевидно, е много, много някакси, много яка. Да, и способността да не си политически коректен на сила, но да знаеш кое къде да кажеш в крайна сметка, защото
Нали, имаше ги, които това, имаше ги, които са злонамерени. Те веднага се разбират. То се усеща абсолютно. Да. Както и поглед, то може и само поглед да бъде, абсолютно, крайна сметка. Абсолютно. И много хора бъркат политическата коректност с просто, нали, сега някой им забранява да кажат злонамерената тъпотия, да, която искат да си изкарат, просто да си кажат гадостта. И те объркат, нали, когато някой направи забележка, объркат с политическа коректност. Няма нищо общо смисъл. Има неща, които просто са злонамерени и те не могат да се скрият зад хумор. И е много... Много нямам търпение за момента, в който в България ще има такова ниво на разбиране. Ето сега, примерно, много е интересна темата. Дейв Шапел направи една серия от спешали по Netflix. Би доста рекорди с тях. И той много дълго време не беше изобщо на небосклон. Той изчезна. Преди години още, след като приключи с Шапел Шоу, изчезна, беше в Африка, но мисля, че в Южна Африка много дълго време. Върна се преди няколко години, бъфнат, много бъфнат. Напомпан. Напомпан, да. Много беше странно това. Да видиш Дейв Шапел вече, той е, нали, не само, че просто е възрастен, ами е къв здрав. Да, и започна да работи с Netflix. Имаше там някакви много интересни пререкания, които се обсъждаха от него миналата година с права върху неговото предаване всъщност. Шапел Шоу, което го държат, мисля, че HBO. И феновете направиха така, че то човек да си получи все едно парите за предаванията, от които той по договор просто е лишен. Защото едно време, нали, подписал е нещо, те са го прецакали. Както и да е. То човек излиза и нали, това е първото, той излиза и прави спешъл, който дори не е, това дори не е комедия, то не е смешно, той просто много добре разказва неща. И той сяда с една цигара, винаги пуши цигара, и просто пушейки разказва на хората как се опребали. Той казва: аз идвам при вас, вие сте истинския ми шеф, аз искам да ви помоля да спрете да гледате Шапел Шоу, да бойкотирате това нещо, което ми е отнето, докато аз не си го получа обратно. И той отиде го направи това и това се случи реално. Това е, нали, първо силата на посланието и силата на словото. Наистина тия хора, въпреки договорите, въпреки легалния булшит, нали, това са правни рамки, смисъл. Да. Те нямат никакво основание го правят, освен че той се чувства гадно и той това казва. Те нямат никакво основание го правят. Затова идвам при вас. Вие сте истинския шеф на всички. И също време този човек продължава да прави изключително политически некоректни неща. И ти виждаш, че той не може, в смисъл, той не е злонамерен по никакъв начин, но просто бута колкото се може повече тия чувствителни точки. Защото наистина се е случило така вече, особено в оня свят там. Нали, Западна Европа, Щатите и проче. Някакви хора буквално чакат някаква ключова дума да излезат остатът и за да те нападнат. Да, за да се обидят и за да има и да почват да развяват пръст, което е страшната потия. И те са голям проблем точно за тази чувствителност, която трябва да си зададем хората, за да виждаме кое е злонамерено и кое не е злонамерено. Трябва нещата да спрат да са черни и бели, защото мисля, че вече сме достигнали този момент, в който сме достатъчно някак си снабдени с информация, че да мога да боравиме с тази чувствителност. И тази чувствителност трябва да ни зарази, и тази чувствителност трябва да бъде преподадена на децата ни, за да могат те да не са някакви изсипващи се при всеки сигнал в едната или в другата крайност или в крайността, в която си избрали, а да могат да мислят за себе си и да могат да обработват и да... И да говорят и да споделят и да генерират, без да се делят на отбор ягода и отбор черешка в живота. Да генерират собствено мнение. Къде, какво е любовта за тебе? Това звучи, в смисъл, не сме в ток-шоу. Да. И когато заговори за своите приятели и за това колко важна част са те от твоето ментално здраве, се замисли за това колко
в смисъл, колко обширна тема е това за любовта, и този въпрос, който съм си го написала, малко не знам доколко е адекватен. Много е голяма темата, факт. И просто си помислих за това как в началото, като израстваш, когато си дете, за тебе любовта са родителите. В смисъл, ти това виждаш, грижата на някой друг. След това се появяват и те приятели, които, към които според мен дори не осъзнаваш, че изпитваш любов. След това и романтичната любов се появява. И тази, за която реално всички си мислим, когато чуем думата любов, пък тя е толкова. И това е някакъв процес безкраен, да, който някакси за мен лично олицетворява наистина свободата. И това, което казваш, да си сред хора, които, пред които няма нужда за каквато и да маска да слагаш. Някакси да бъдеш напълно себе си. А това не е лесно. В смисъл, това е това е доста трудно. И това... Какво е за тебе? Къде я намираш? Това, което казваш, е интересно. Мисля, че също знаят ти, за да... Мисля, че любовта също... Защото аз много съм разсъждавал по това, включително в някакви песни. Аз мисля, че тя е колкото градивна, толкова и разрушителна сила. Но в крайна сметка, особено сега, като са ми се случили нещата, които са се случили последните години, мисля, че просто е среда. Любовта е среда, която е много трудна за поддържане. Тя е като, как да кажа, като градина, като дворец. Зависи много хора да я построят, зависи от много хора да я поддържат. И тия хора изпълняват много различни функции, за да има такава среда на любов. И както кажеш ти, за да си в среда на любов, нали, това, което това означава, е ти да си сред хора, сред които няма нужда да се правиш. Те нямат проблем с това ти да си различен, просто защото те обичат себе си достатъчно. И да, това е първо силата ти да цениш и да искаш да усъвършенстваш каквото и да било всъщност. И, нали, започва отвътре, започва това да се научиш да обичаш себе си. И след това най-висшата, може би най-висшата форма е да даваш всичко за нещо, което не си ти. Мисля, буквално всичко да дадеш за друго човече. Това е. Това е според мен. Горе-долу така степено. В смисъл да създадеш тази среда за приятелите си, да си част от тази среда, за да са те добре, за родителите ти, нали, за твоето семейство и най-накрая за един, двама, трима души, които са много специални и за които наистина, на които наистина искаш да дадеш абсолютно всичко най-специално. Това са горе-долу. Това е за мен. Това е, представи си го, да, представи си го като за мен е все едно гигантска сграда, много красива, с много градини вътре. Хем е сграда, хем е градина, хем е дърво. А любовта към това, което правиш, тя не е ли също вътре? Това е, не знам, аз по-скоро го наричам това обич. В смисъл, защото някакси как да кажа, Това, което човек създава и твори, примерно както в моя случай, да, си изпитвам любов към него, но не знам, някакси в един момент аз мога да си почина от него, то няма да умре без моите грижи, не знам, някакси не го усеща по същия начин. Има някаква много по-драматична връзка с хората, отколкото с нещата, които правиш. Нещата, които правиш, могат да почакат, хората не. Това е нещо, което не знам, което сега на тия години, на които съм, все повече ми влиза под кожата. Преди е било малко... имал съм тенденцията да игнорирам хора, за да върша това, което, да, това, което на мене ми харесва. И човек съжалява в последствие. Така че да, в смисъл нещо, което просто обичаш, е малко... Не нещо, което просто обичаш, нещо, което си увлечен, е, нали, супер е да влагаш от себе си, но неща, в които си влюбен, които не са неща, винаги са хора всъщност. Там трябва да отделиш, наистина. Там трябва да присъстваш, там не мога да отлагаш нищо. Абсолютно прав си. Опитвам се да формулирам, много е трудно, човек, защото това пак е някаква...
Не знам, много е трудно да човек да говори за такива неща и да не звучи като просто тегли някакви лукуми бозави. Но горе-долу така си го представям. Жалкото е, че много често, когато мисля, че ти си стигнал до това знание, след житейски опит някакъв, то идва след всичко, което не се случва както трябва, и когато изгубиш някой или някой, започваш да си даваш сметка за такива неща. Аз, например, днеска съм с тениската на Крис. И той съм сигурна, че мега много се усмихва от някъде, защото... Та тениска не лъже също така, Дейтона беше албум на годината, сега не знам дали виждате гърба, да, няма как да виждате. И ще отворим, в смисъл, да поговорим... Яка тениска, жестока е. Са, не съм го питала, но предполагам, че няма против. Пише рап албума в The Year отзад, да. Да, после ще стана да видя. Ще ми се поговорим за смъртта, не само заради Крис, защото... Много интересно. Завърших една книга. Робърт Грин ми е много любим автор. Не знам дали си чел нещо негово. Много е готин. И последната глава на книгата беше посветена на смъртта. И то не на смъртта. По-скоро за това, че сме смъртни и за това, че някак си много опичаме да неглижираме този факт. Да. И тъй като това е една от темите, за които не се говори, или пък се говори, но винаги се свързва с нещо, да, това е тъжно, това е тежко, дай да сменим темата, дай за нещо по-весело си говорим, пък не е задължително да е тъжно. И това е реално, за което се говори в самата глава на книгата, е, че реално любовта и смъртта са безкрайно свързани. Например, когато този човек си отиде, изведнъж започнахме да изпитваме много силна любов. Не само към него, към живота, към всичко това, което се случва, към другите хора, които са още сред нас. И някак си дава сметка, че това житейско събитие, което си абсолютно част от нещата и за жалост, не за жалост, смисъл, това е пътят на всички ни. Някак си е толкова част от нас, а е много глупаво да го изключваме напълно. Не говоря да мислим за смъртта ден и нощ. Да. А напротив, по-скоро да си даваме сметка за нея, защото пред нея всички сме равни, няма бедни, няма богати. Смисъл, това е пътя на всички ни. И тъй като... Никой не се измъкнал, да. Точно така. И тъй като реално ни е страх от непознатото и може би затова толкова се опитваме да я разкараме от картинката, мислейки за нея, по-скоро я правиме малко по... Как да кажа? Малко по-нестрашна. И целият смисъл на главата беше именно такъв. Че трябва да отделяме внимание и трябва да използваме като движеща сила. Защото знаеки, че това е част от нещата, давайки си сметка, че нищо не ни е гарантирано, ние можем да се впуснем в този живот. Мисля, да наистина да правиме нещо. Да обичаме, да сме там за хората, да създаваме, да сме. Защото... Ето виж колко фантастични сюжети има с някакви измислени същества, примерно елфи, които живеят някакви там милениуми. И те са абсолютно, те са изключително, как да кажа, учудени на хората, които толкова бързо вършат всичко, което всичко е. На тях ми се струва бързо, защото като си безсмъртен, примерно, няма за къде да бързаш. Да. Няма за къде да бързаш. А когато знаеш, че буквално имаш, даже ти можеш да седнеш и да калкулираш, кога горе-долу ще напуснеш света, ако имаш късмета да си отидеш от старост и не се случи нещо друго, ти буквално имаш таймер. Не ти изглежда така, когато се събуждаш сутрин след сутрин и си вършиш нещицата и някакси всеки следващ ден обещан. Но таймерът тече. Таймерът тече и това не трябва да е страшно. В смисъл, това не трябва да те прави някакъв фаталист. И даже не е задължително, че ти трябва сега да станеш и нещо да действаш напротив. Да, в смисъл, просто трябва да си поемеш въздух и да си прекараш колкото се може по-добре, по възможност без да пречиш на никого. Да. Ти как си се справил с тъгата? Бях слушал един TED Talk с една интересна жена, защото в този момент, когато губиш някой, общо взето се интересуваш от такива най-вече теми, и тя обясняваше, че всъщност смъртта е за живите. Че ние минаваме през това нещо. Как се справяш с загубата? Защото ти си спомена го, губил си хора.
много съм се ядосвал, за жалост. Много съм се ядосвал. За щастие не съм преживял от известно време подобно нещо. Пожелавам ти така да бъде. Да, надявам се да продължа за известно време, просто защото да, не ми се иска да минавам, претърно никой не му се иска. Сега, не мога... Колкото и философски да говорим колкото за това, философски говорим да за не това, се случва. Но със сигурност това, което за бъдеще бих направил, за да се справя с подобно нещо, е да не се ядосвам и да се връщам към хубави спомени, защото в крайна сметка това е което имаме. Има от хората до себе си уроци научени, спомени създадени, неща, които сме свършили заедно. По-скоро трябва да се връща човек към това, отколкото все едно да се вглъби към себе си, за да се ядосва, за да... Това е дори леко егоистично, като се замисли. Абсолютно егоистично. Ти не можеш да пуснеш някой. Ама... Да, не то дали да не е на теб, някой, смисля, това не е на теб направено събитие, това е събитие. Или си ядосан, защото не си помогнал на време на някой, да. Или което аз съм преживял с много, много сериозна сила и съм се терзал, аз дали съм бил достатъчно добър приятел, аз дали съм направил каквото е трябвало да направя. В крайна сметка, нали, смъртта, колкото и да е извън нашия контрол, всъщност е в нашия контрол. В смисъл, ние имаме възможността да живеем много бързо и съответно не е ясно. Нали? Ти като живееш бързо, може да умреш много скоро. Много скоро може да се срещи със смъртта. Имаш и възможността, ако внимаваш в картинката, да живееш много дълго. Да, естествено, нали, всичко може да се случи, но всъщност голяма част от смъртта е в нашите ръце. В нашата реакция към нея. Точно така. В нашата реакция към живота също. Ето, примерно, моят дядо цял живот много обичал да си пива. И да пуши цигари. И изкара до, нали, предвид това, което си е причинил. Да, предвид това, което си е причинявал. Изкара до едни, направо би ги нарекал, дълбоки старини. Защото никога не е изпитвал, според мен, кой е някакви угризения. Просто си избрал да живее по този начин и това идва с... Рискове някакви. Да, идва с това, че, нали, най-вероятно няма да живееш толкова дълго, колкото някои други. Но това не е състезание. Ние не живеем, за да живееме безкрайно. Нали? Mm. И пак имам смисъл, въпрос е на това ти да се разбереш със себе си, ти да се разбереш с собствената си душичка. И сега, естествено, много тъжно, когато някой си отиде без да се разбрал със себе си. Това е много тъжно, това е наистина трагедия. А знаем ли ние дали някой не се е разбрал със себе си? Защото това е, може би, нашата, както казваме, някой си тива без време, много млад. Може би пък, да, може но би. Той да, в себе си, тая да. Душа, която е, може би всичко това, което е трябвало да направи, го е направила. Това, точно че така. Ние не знаем за това. Ето, това на мене ми отива твърде философско. Смисъл, аз съм, да. В смисъл, склонен съм да приема, че примерно добрите си отиват рано, за да ни остават светла следа. Склонен съм да го приема това. Просто другата възможност много ме натъжава. Може би ти всъщност си прав. Може би не трябва да се разсъждава по този начин, че... Да, защото това е според нас, ама ние не сме... Колкото и да сме близки с някой, колкото и наистина да сме добри приятели, да. Никой не... Това е толкова... Ти това си... е много интимно, да. Не ти знаеш. Дори някои неща не мога да ги кажеш и не можеш да ги обясниш. Тъй, че понякога... Ами, аз вярвам в това. Остават ни светла следа. И вече пак наша работа да направим нещо с тази светлинка. Да. Къде намираш баланса и какво е за теб баланса? Защото пееш за баланса. Да, всички знаят песента за баланса. Чай да си пина малко от този еликсир. Какво пиеш?
Сега трябва да ни кажеш какво пиеш. О, забрави го, Салеп. Дачо. Как? Салеп. Салеп. Мале да нода е Салеп. Толкова уверено го казах. Да, супер уверено го казах. Да. Аз съм такъв, какво е сега събъхлена, Салеп. Много вкусно. Thank you, Данчо. Данчо е супер. Паланса. Много особено на този етап от живота ми е много, много странно да говоря за това човек, защото аз не знам дали просто не е нещо, което така е смисъл. За всеки едно и също. Ти просто жонглираш с ужасно много неща. И вече, да, може би в някакво психическо отношение е да не се тормозя. В смисъл да правя неща, които изискват усилия, без да без да се налага да ги страдам. Да. Това е някаква много важна. Някакво критерий, някакъв критерий за баланс. Да, някакъв много важен момент. То в много неща. В смисъл е да си добър човек, но да не си наивен. Да си човек, който цени материалното, но да не... Да не върши глупости заради него. Да не попадаш в неговата клопка изцяло. Да. Много неща са. Иска ми се това дето съм си мислил примерно вчера под душа по тази тема, да мога да го възпроизведа в момента. Това е, да. И най-вероятно ще се променя все още. Все още може би не съм стигнал до момента, в който съм абсолютно сигурен какво е това, но това е да пазиш равновесие, да се ориентираш. И да продължиш напред. Научил съм си домашно. Да внимаваш в картинката. Не знам какво друго да кажа по тази тема. Защото много неща е било за мен. Това е било нещо много важно. Но да, на този етап мисля, че просто всеки аспект. Примерно физически аз искам да съм сладокусник и да си пия тук салепа и да отида се малко да глътна една паста, просто е така да я вдишам. Но знам, че това води към една крайност и някакси съм се научил с удоволствие. Това може би най-ключовото да навигираш между крайностите с удоволствие. Наистина да откриеш, че има разнообразие в това, да не го правиш на сила. Нали, примерно, имал съм моменти в живота, в които нали, трябва да тичам много, защото съм дебел. Просто съм мега, аз съм бил мега дебел. Аз в момента съм дебел, но ти говоря, човек, бил съм 95-6 кила. Аз съм 1,70 мъж, в смисъл, аз съм бил факано кюфте. Въпреки това страхотен, но много дебел. И нали, тогава такъв търчиш, спортуваш, за да... Такова. Значи в момента, в който почнеш да правиш така между крайности. Нали, ядеш, защото си стресиран, след това търчиш, защото си наедрял. Тогава не е баланс. Това не е баланс, това е се чистачка. Не може да си чистачка. В смисъл, трябва да се кротнеш. Трябва някакси да си по средата. В смисъл да извличаш удоволствието от едното и да извличаш удоволствието от другото, за да може да си, в крайна сметка, да си такъв просто спокоен. Просто да си спокоен. Това е. Сами дойде на ум. Физическото също май го обяснявам много по-добре, отколкото всичките душевни и психотъпоти. Дойде ми на ум една мисъл, която прочетах наскоро. Нали, Ницше, сега много философски, е вярвал в amor di fati, любов към съдбата. Да. И може би това е балансът. В смисъл да обичаш това, което ти се случва, ама не да го живееш този живот, защото трябва и така нататък, ами да обичаш това, да, което ти да се случва. Да не роптаеш, да. Са ти случили неща, които не са твои. Любов към съдбата, буквално. Да. Може би това е баланс, защото каквото и да дойде, ти си добре, защото в крайна сметка всичко се случва по най-добрия начин. Аз вярвам в това. То ти като имаш тази нагласа, най-вероятно това ще ти се случва. Не знам защо. Така ще го виждаш, абсолютно. Да, не знам защо, но някакси така работи. Сега не знам. Може да звучи наизустно. Аз, примерно, ето това не съм го чувал за Ницше, но такъв много отдавна съм приел, че аз много лесно мога да изфантазирам своя действителност. След това да си говорим в началото. Аз мога да се завръв в
някакъв мой балон, даже да вмъкна други хора вътре и то да изглежда наистина като... да изглежда като действително нещо и да се лъжа, че съм... че съм бил играта. Но, но дори да направиш това, това много, това много, това те прави много уязвим. За всичко мога да ти се случи. Mm-hmm. Балончето ти е много покливо. И... човек трябва да, човек трябва да, да, да приема, трябва да приема игличките, които хвърчат от време. Време понякога не са иглички, ми направя са факани копия. Просто трябва да ги приемаш с усмивка, трябва да, трябва да ги приемаш с усмивка, трябва да ги приемаш като уроци. Това е най-важното, особено, що се отнася до, до тъй наречения провал. Хората са обсебени от това да не се провалят. Хората са обсебени от това да... да направят така, че да им се случва само каквото искат. В някакъв момент са обсебени от това да, да правят само каквото искат, за да, за да са колкото се може би и така да, да се затворят в една рутина, за да се... да се изолират от възможността. Да, да се изолират от възможността, да, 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 да им се случи нещо негативно. И, и особено има една порода хора, които нарочно искат да, да, да направят тази изолация, да измажат тази изолация около себе си, да се качат някакъв пиедестал и да са таки, всички други са бълъци. Това първо, това първо не трае много дълго и обикновено много гадно се пада от, от високо. Това високо, де ти си го направи, ти си вече си се поставил на висота, защото нали, другите хора преживяват истинския живот, а ти си се едно над него. Ти си над него, да, в някакъв облак. Много се пада гадно по гъс от, от високо. И второ, и второ, много вероятно ти да останеш сам и ти да изпуснеш ужасно много неща и просто да, нали, ти за мен е първоначално си тапак, ако разсъждаваш по този начин, но, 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 но той се става тапак по този начин, защото ти просто пропускаш много важни уроци от живота, пропускаш много случки, пропускаш много, много хора и, и сега ще се движиш в кръг, за да ти е комфортно. И, и това е пак, това е комфортна зона, реално. В смисъл, ти мога да правиш много усилия, за да седиш в тази. Ти правиш много усилия, за да си в балончето, в твоята броничка и да си вътре мега щастлив и мега неуязвим. Но ти усилия реално са, са нищо. В смисъл, ти пак си в... ти пак си в... просто в комфортна зона. Ти си пак в конформизъм някакъв спрямо себе си. Въртиш колелото. Да, проси хамстърче, да. Твоето си. Така че да, всъщност неудобствата, неудобствата са супер. Човек трябва да, човек трябва да се фърля в някакви изпитания и всъщност аз поне за себе си съм, съм превърнал тази варварска жажда за, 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 за преживявания понякога, в която се фърлям от някакви абсолютно безумни неща, дето човек нямам, аз съм сигурен, че се правя много зле. Но просто се хвърлям така, и, и шо, първо на мен, защото ми е забавно вече така, по този начин. Наистина се хвърлям като кретен абсолютно. Такъв барбериан, бате, с двете брадви. Влизам. Първо е по-забавно, второ позволяваш на себе си да си изненадаш. Живота е ужасен без изненади. Живота е ужасен без неща, които изкачат просто от нищото, за да те зарадват. Значи ти ако не си позволяваш да те зарадват неща, които изкачат от нищото, ще изкачат от нищото само неща, които няма да те зарадват и те ще, ще те щупат на две. Просто ще ти трошат зъбите. Така че човек трябва да, според мен, трябва да, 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 да си пука балончето, трябва да излиза от комфортната си зона, което нали, непременно не значи, че нали, трябва изведнъж да полудееш и тотално да изгубиш самоличността си. Не, просто, просто не, не стоя на едно място. Не стоя на едно място. Това ще обогати много. Мачо, мега много. Вече мачо ти казвам. Вече сме близки. Да, Карин. Карин. Кари, ми викат приятелите. Да, да, усетих аз. Беснато. Беснато, да, нали? И на мен беше много приятел. Чакай, не го казах. Много ти благодаря за този епизод. Беше ли приятно наистина? За мен беше огромно удоволствие. Аз не съм си погледнала въпроси, не знам дали забелязваш. Аз само гледам теб и какво казваш. И просто ми беше... и много неща научих. За мен беше изключително удоволствие също. Надявам се. Аз съм сигурна, че много хора... хората, които имат нужда от това, ще го чуят. Успешна 2022 година. И на тебе също успех и
не знам, кой ти е мечтания гост? Нямам мечтан гост. Нямаш мечтан гост? Всичките мечтани гости, те идват, ето, ти си тук. Нямам. Аз мисля, че трябва да мечтаеш за някакви много откачени гости. Опра! И те... Опра! Опра! Искаш опра! Хайде, опра! Или Бионсе, смисъл, една от двете, която е по-свободна. Това е между другото, това само по себе си може би е тема за 70 минутен подкаст. Коя е по-свободна, Опра или Бионсе? Представи си, тя с тия хора си мисли, че просто ходят копали в такива като силиконови усмирителни ризи, те ги вадат от един контейнер за да свършат нещо и след това влизат обратно като вампири, е така в ковчега. Мисля, Бейонсе, бата, какво прави тази жена в свободното си време? Склош? Бионсе. Бионсе. Бейонсе. Байонсе. Извинявай, тази съм отшупулка. Байонсе. Аха. Значи като направи епизод с нея, ще се еродираш малко. Коя е тя, какво прави, какво се занимава, как се казва? Знам само, че е пял и е тичал едновременно, защото баща е бил абсолютно. Тя прави всичко. Невероятно. Аз тя наистина прави всичко, май. Добре, хора, много се радвам, че ни гледахте. Надявам се да сте останали до края. Байонсе. Ще се видим съвсем скоро и до нови срещи. Чао!